Или сте българи от Македония, които се борите за българските права в Македония и тогава имате поддръжка от България и финансова, или сте си частни българи в къщи като десетки хиляди други. Нямаме претенции към вас, не давате интервюта, нямате публични изяви за българска Македония и за българщина в Македония и си гледате личния живот и семействата. Защото в Северна Македония последните 10 дена имаше голям протест на албанците. Излезнаха албанските студенти с албански знамена в центъра на Скопие. Вие къде сте с българските знамена? Излезнаха сърбите вчера в Куманово да подкрепят Вучич. Стотици сърби с сръбски знамена. Вие къде сте? Къде сте вие? Няма да стане тая да имате поддръжка от България и финансова поддръжка и да ми се криете, че сте българи, а да сте българи само в София и да се правите на много интересни. Няма да стане тая. Или сте българи изявени, или сте частни българи вкъщи без финансова подкрепа от Република България. Всичко добро!